exceptional platform. It allows creators from all over the world to not only share their ideas and work with the public, but also earn a living from it. Or perhaps you already have one and are wondering how you can make your hobby a steady job. Let's find out. Майка ти, тъба, какво бе? Дали е за промяна? Кво имаш на привид? Искаш да играеш в CS? Не бе, болен. Ти ще започнеш YouTube канала. Аз? Аз YouTube канал да правя? Да, ти. Вече го виждам. Ааа. И какво видя? Ти ще пееш? I want to break free. I want to break free. Не, не, не. Ще танцуваш. Не, това не става. Ще готвиш. Hello, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Bông Kitchen. Hôm nay Bông sẽ giới thiệu đến các bạn một cái món ăn cũng khá là thanh đạm, đậu hũ sốt với lại bơ cay. Và nguyên liệu chính gồm có là hũ. Заеби тая работа, какво ще готвя? Чакай! Ще стреляш играта и ще записваш. Какво ще кажеш? Много забавно. Добре ли? Какво е добре? Ей, сега ще ти кажа. Тъй, сетих се. Взимаш ли тая раница? Давам ти една камера. Една шапка. Повим за околно. И една котка. Котка? Какво да я правя тая котка, бе? Е, брат, да ни чисти войната, бе? Аз да я ринам войната сега. Е, бати канала. Да! Е, бати канала! Боже господи! Ще успея, когато се нареде нещата. Кога часовника ми на ръката струва повече от нататко ти колата. Всеки спя си махалата. Сега е ред на моята, така че мотнеш молята. Лесно влизаш в ролята. Има ли я волята? Успешен опит за убийство с фола колята. Ще слушаш тая песен горе до столета. На практика отличен, заеби теорията. Тук правилата липсват и хората не забравят, правиш грешка. Те всеки искат намиране, те оставят истината. Ако знаят, че лъжи ще те поправят, винаги ще лаят и ще зле поставят. Така че кръпчето пъзи, винаги не ще бъди, както се казва, спи с отворени очи. Защото не знаеш кой иска да те заличи, какво ти да направиш, никога не се хвали. Бум!